банка на чейнчаджиите, на световните чейнчаджии и играчи. Защото всички тук в тази банка до един са кукли на конци. Тези хора не могат да разберат, че парите искат държава, материал, независимо какъв, плюс закон прави пари, а парите искат този закон и тази държава. Когато няма закон, а има само престъпление и кражба, това не е държава, ние нямаме суверенитет. Затова призовавам всички вас да искаме Българската народна банка да бъде наистина национална банка. Банка, която да защищава нашата икономика, която да ни изнася на практика капиталите чрез тези заеми и да декапитализира страната ни с тези лихви и с всичко, което те носят. А лихвите носят безработица, лихвите носят кризи, лихвите носят страдания, лихвите носят война. Затова, братя българи, нека се борим за наистина национална българска банка, която да поеме своята роля и да управлява нашата икономика. Благодаря.